Аз съм депутата Сенчо. На 52 години служа на народа, но повече на себе си. Парламентарната работа е изпълнена с напрежение, но най-голямото предизвикателство дойде неочаквано на 50 годишна възраст. Забелязах странно свиване и болка, които лекарите диагностицираха като болест на Пейрони, фиброза, която създава тъканни възли и деформации. Опитах традиционните подходи, противовъзпалителни за 180 лева месечно, витамин Е, дори болезнени инжекции, но фиброзата продължаваше да се влошава. През февруари 2024 приятел лекар ме насочи към професор Димитров, водещ уролог. А Сенчо има ново решение – колагеназа, специален ензим, който разтваря фиброзните възли. Комбинирано с ударно-вълнова терапия и специални упражнения. 90% от пациентите виждат значително подобрение. Инжекции колагеназа през 2 месеца, по 1 на 2 седмици. Ударно-вълнова терапия, 8 сеанса по 20 минути. Специални упражнения за разтягане 15 минути дневно. След 6 седмици 60% намаляване на болката.